Беновска пита. Беновска продължава да пита. Политиката го опако. Моята молитва срещу коронавируса и за правото на живот. Коментар на Илияна Беновска. Беновска пита. И така, 17 часа е времето за редовния коментар на Беновска пита, както винаги и преди времето на коронавируса. Днес на 14 юни 2020 година по радио КДА и канал 3 ще питам. Господин Борисов, България с достойни управляващи, критична опозиция и свободни медии, пожелахте ли си за рождения ден? За да сте 11 години начело на ГЕРБ и на България, сигурно си правите равносметка и бъдещи планове всеки ден, господин Борисов. Въпроси. България като купувач на частна банка. Ще влезем ли в еврозоната и какъв знак давате на българите? Главният прокурор Гешев, като борец за законност и защитник на хората, доколко ще успее да докаже вините на олигарсите? И той ли трябва да е говорител на историческата справедливост за прехода? Движението за права и свободи или Обединените патриоти, Доган или Каракачанов, или всичките заедно с ГЕРБ, или по-отделно? Васил Божков и Цветан Цветанов, силни ли са по-отделно? И дали пък няма да се обединят лично срещу вас, Бойко Борисов? Корнелия Нинова и Румен Овчаров, силна опозиция на ГЕРБ или силно търгуващи личните си интереси и страхове под маската на БСП? Обединение на Западните Балкани или правещи ви мили очи Александър Вучич, президент, и Зоран Заев, министър-председател, но гравитиращи към по-силните Русия и Съединените американски щати? КНСБ, КТ Подкрепа и Асоциацията на организациите на българските работодатели, признати или пренебрегнати са от вас, господин Борисов, като не ги приемате един месец, а на фитнесите веднага казахте да? Президентът Радев, обединител или вдигаш самолета на критиката, но не на въздуха, в космоса на политиката и властта, а на тренажор на земята? Тичащи по джипа ви ли са медиите, като подкосани мисирки, или с право да ви задават неудобни въпроси за вас и с право да получават от вас верните отговори? Господин Борисов, България с достойни управляващи, критична опозиция и свободни медии, пожелахте ли си за рождения ден? Аз съм Беновска и питам. Беновска пита.